копка. С този видеозапис даваш съгласието си да го кача в сайта и в групата, да ми разкажеш за твоите проблеми преди да ти дам цинка и среброто. Какви бяха твоите симптоми, къде си ходил, какво са ти казали и как общо взето протече твоето лечение на проблема? Значи проблемът започна преди около, да кажем, 4 години някъде. Работех в един завод за метал и оттам ми излезе рана на ръцете и на краката. Така, аз доколкото помня, ти беше споменал и по зад ушетата или... Да, тук отстрани на ушите и там имах... Едни пъпчици бяха малки, пълни с вода, и като и получавах страшен стърбеж. Така. Много ме стърбяха. И като ги чешам и от тях течеше вода, които като ги чешам повече и стават на рана. Така. Къде ходи къде си прави изследванията? Ходих в Александровска болница. Така. При кожна лекарка, която ми каза, че има водна екзема, мокра екзема, и ми беше списала антибиотик, който пих 10 дни. Така да го кажа, сега нямам точно спомен с точност. След което на краката ми мина. Така. Но ми остана на ръцете и на ушите. Така. Проблема. И после ходих още няколко пъти при нея. Другите пъти ми изписваше само мазила. Някакви, от които се мажех, но имаше подобрение минимално. Да. Временни. Да, ти беше споменал, че си пил и някакви рейши или не помня, тя нашата среща беше преди за първи път, още докато правих ремонт тук на помещението. И не знам. Да, пил си някакви рейши. Там също каква диагноза ти поставиха или колко време ги пи също те рейши или не знам в какъв вид е било? Да, аз пиех тези прах от гъбите рейши и пак от други гъби, такива прахове и таблетки. Тя ги бях пил може би година. Година? Там някъде. И резултат? Пак ми зараства, пак ми се появява. И накрая резултата, т.е. едно временно подобряване имаш. Да. Добре, кога изчезнаха твоите проблеми? След като се запознахме и след като... Да, но би ли обяснил какво си пил, колко си пил, колко време, колко литра, тъй като аз ти бях дал цинк и сребро, които ги смесваше, да кажеш гордо, колко време си ги пил общо взето? Като ги почнах, около 5 седмици някъде. Така. Пиех цинк и среброто по 150 мл, 3 пъти по 50 мл. Да. Тоест по 300 мл дневно. Да. 2 часа преди хранене. 2 часа преди хранене. И доколкото помня, ти бях казал за временно да намалиш сиреме кашкавал. Да, млечни продукти, плюс евентуално купиеш бира. Да. Аз пиех и нея. Спрях я. Както и млечните продукти, нищо не е. Да, и след това изчезнаха проблемите. След това ми завяхнаха и... Мога да приближа. Дали ги обърнал наобратно? Супер. Нагоре да дигнеш евентуално. Супер. Няма, аз тук нагоре имах и от горната страна имах, но... Сега няма. Сега няма нищо. Супер. Сега резултатът е очевиден. Очевиден, да. Прав си. Но
много по-добре. Да, но нямаш сега сърбеж или... То няма и помън от екземата. Няма, да. То сърбежа си беше, нали, преди да се изчиста вече. Да. Нали, пак, но като почнах да пия тези работи на водата и това, и вече спря и сърбежа. И всичко и раните изчезнаха. Да. Тоест ти препоръчваш цинка и сребърната вода. Да. Бобка, много ти благодаря за вниманието и отделеното време.